Да снимам. Не да снимаш. Ето госпожа Гарванска. Не да снимаш. Ще снимам колкото искам. Това е обществено место. Това не съм дошъл у вас да снимам. Така, сега слушам госпожа Гарванска. Какво ще кажете по въпроса? Аз казах каквото им да ви кажа. Слушаме пак. Мисля, че ме разбрахте. Господин Каменов няма желание да се срещне с мен, така ли? Няма възможност, ви казах. Как да няма възможност? Айде да си преберете телефона. Няма, искам да документираме това, защото хората трябва да ми повярват, че наистина правя нещо, а не примерно кмета прави сега, в случая, нали. И така, по-сега, господин Каменов? Институции има заведено дело, тези неща ще се решат по правния ред. Добре, няма проблеми, нека си има дела. Аз искам да се срещна с него. Той ма призова... Той ма призова да дойда тук, който има проблем с него, да решиме проблема. Ето аз съм дошъл на крак тук сега. Няма да влезе. И той се крие от мен. Защо? Ето сега охраната не ме пуска да влезе. Виж, погледни. Телефона не. Погледни. Какво правим сега? Хайде да не си правим излишни допълнителни напрежения. Ама какви напрежения си правим, че искам да разговарям? Това ли е напрежение? Към момента няма възможност. Ама как да няма възможност? Вече един месец стана да го дира този човек. Какво стана? Аз съм един обикновен гражданин, който иска да говори с кмета. Какво повече? Какво толкова? Както казах, вече има заведено дело. Ама добре, има заведено дело, това го чух. Няма повече. Какво да кажа? Аз трябва да разговарям с този човек, да си уточним нещата. Той ме призова през Фейсбук, пред целия град, който има проблем с него, да дойде да го решим. Ето аз идвам. За пореден път. Добре, записала съм вашите контакти, когато има възможност ще ви се обадим. Добре, вие защо не искате да ви снимам? Толкова сте красива, па не искате да ви Вие не снимам. снимате, въпреки че аз не искам, така че не виждам какво. Ама аз не съм дошъл у вас да ви снимам, аз ви снимам на работното ви място. Добре. И сега какво последно? Това е. Господин Каменов няма да срещне с мен. Към момента няма тази възможност, да. Защо няма възможност? Каква е причината? Болен е, не иска или еди какво си? Отговори ми каква е причината. Отговорих колко пъти. Не чух точно причината ми, кажи. Лек ден желая. Кажи ми точно причината. По телефона. Казах причината и преди малко пак я казах. Как няма възможност? Какво значи няма възможност? В цикъл е или нещо друго? Хайде да не влизаме в някакви... Кажи ми защо няма възможност да дойде да говорим с него? Не иска, явно не иска, така ли е? Това ли е причината? Това, което има да си кажете, си го кажете пред институциите, които... Кои са тия институции? Ама той с тези институции не мислиш, ще му плаши ли? Или ще ме спре нещо? Това е по закон. Няма как да стане тази работа. По-скоро той трябва да се притеснява, отколкото аз. Защото аз няма какво да губа. Аз нямам нищо. А той има много работи за губене. Така че му кажи, ако обича да слезне, да разговаряме с него, да не правиме тук сири, да ни гледат хората. Така. Ето и охраната ме побутва сега най-културно. Как не ме бута? Не, вътре. Как не ме бута? Бута ли ме или ме не бута? Вътре не може да влизате с телефон. Излагате се, госпожо Гарванска. Излагате се. Направо се излагате. Дайте да се срещна с този господин, да си решиме проблемите и да забравяме за случката, ако иска. Ако не иска, ще продължиме в същото темпо. Нека ми завежда колкото иска дела. Това само в негов ущърб. Само това мога да ти кажа. Добре. Иди му кажи, сега ако обича да слезне, ето аз съм дошъл като човек да разговарям с него. Аз взимам телефона, ще ви се Значи обадя. това да му отбивате с този номер, вече ми до гуша дойде, вече един месец да търса, това вече с телефона, този номер не става да ти кажа. Нещо друго да дойде да говорим или аз да се кача при него, както искате. Няма възможност и няма как да се случи това нещо. Защо? Защото, както казах, вече има заведено дело. Добре, какво като има заведено дело? Контакти не са благоприятни. Аз защо нямам призовка като заведено дело? Не съм уведомен. Вие знаете, аз не съм. Не мога да кажа. Вие знаете, аз не съм уведомен, така ли? Аз трябва да ида до прокуратурата да питам ли? Не знам, предполагам, че прокуратурата ще си да Как не знаете? Казвате ми, че има заведено дело. Ама до сега какво ми казахте? Че има заведено дело, аз не знам. Ето. Това си е на институциите работа, кога ще ви уведомят. Какви са тия номера, къде ги играят тук, не мога да ви разбери, че рано или късно всичко ще свърши. И твоята дивотия сега къде се правиш на интересна и на кмета, и на всеки. Дай да се срещнем, да говорим като обикновени хора, да се разбереме, да си стиснем ръцете, ако иска и те така.
Да не правиме циркаджийски истории сега. Естествено, никой не иска да прави такива неща. Кажи му да слезе, ако обичаш. Или аз се кача при него. Как иска. Аре, аз ще му направя това удоволствие да се кача то горе. Приятен ден, ага ще се чуем по телефона. Кога? Това е положението от община Враца. Ето, затворя кепенци, всичко. Ето, госпожа Гарванска се качва. Община Враца, 5 февруари 2026 година.